След като Пеню вече е бог на простата лихва, в предното видео разгада всички тънкости, отива отново в банката. Там го посреща отново въодушевен банкера и Пеню го пита. Добре, казва, така много ми хареса тая работа с простата лихва, искам още 1000 лева. Твърд и непоклатим, банкера казва, 5% сложна годишна лихва, моето момче. Защо така банкера е решил да усложни живота на Пеню? Историята не знае, обаче Пеню тук вече сериозно се притеснил. Сложно нещо ще има, какво ще се случва? Тък му свикна с простата лихва и сега му изтупаха една сложна годишна лихва. Пеню, както винаги, разбира се, без грам знания се съгласил и подписал документите. Между другото, това го правят и адски много хора и след това страдат от решенията си. Той естествено подписал, завъртял един такъв подпис и взел тая хилядарка. Отново лихвеният период бил 3 години, като имаме годишна лихва, т.е. в края на всяка година тя ще се начислява. Да видим какво се случило през годините. Пеню отначало получил 1000 лева. В края на първата година лихвата е била в размер 5% от 1000 лева. Самата лихва си е 50 лева, тук точно както при простата лихва, никаква промяна до тук. Така в края на първата година сумата, която Пеню трябва да плати е 1050 лева. Начален капитал плюс лихва. Започнала тече втората година и отново дошъл момент да се начислява лихва. На по-формален език, начисляването на лихвата го наричаме също капитализиране на лихва. Виждате ли какво става тук? Капитализиране на лихва. Отново лихвата е 5%, но идва и вече голямата промяна. 5%, но не от началния капитал, а от 1050 лева. Сумата, която вече се е получила, като сме сметнали началния капитал плюс капитализираната лихва до момента. Този път лихвата не е 50 лева, а 52 лева и 50 стотинки. И по този начин, като съберем сега 1050 лева и начислената лихва, получаваме 1102 лева и 50 стотинки. Сумата в края на втория период. Същата работа и в третия период, 5% от тази сума, от новополучената сума. Като сметнем лихвата се получава 55 лева и стотинки отзад. Сега като съберем тази сума с лихвата, която се получи, получаваме 1157 лева и 62 стотинки и така нататък. Приблизително 1157 лева. Вижте тук каква беше разликата. Самата лихва тръгна от 50 лева, след това стана 52,5 лева и след това още се увеличи. Това беше така, защото лихвеният процент си е същия, обаче лихвата смятахме не от началния капитал, а от сумата, която се беше получила в края на предишния период. И така, ако се сещате от видеото за проста лихва, ако не сте го изгледали, изгледайте го сега, защото ще ви е адски полезно. Там в края на третата година Пеню трябваше да плати 1150 лева, а тук 1157 лева. Тоест, Пеню пак се прецака. Банкера го изигра отново и сега 7 лева не са кой знае какво. Но това е отново един урок и ако сумата не е 1000 лева, стотици хиляди левове, вече говорим тук за съвсем различни промени. Нека да разпишем математически отново какво се случи. Сумата в края на първия период е равна на началния капитал плюс началния капитал по лихвения процент, което ни дава лихвата. Изкарвам отново К0 пред скоби. И тук ще направим нещо, което много ще ни улеснява сметките и писането нататък. Ето тази част 1 плюс P върху 100 ще я записваме като Q. Това Q наричаме лихвен множител и него ще го използваме при сложната лихва, предимно за улеснение в писането. Вижте колко по-добре е така. K0 по Q вместо тия скоби, знаменатели, какво чудо стана. В края на втория период сумата, която се получи, е равна на сумата, която имахме в първия период, плюс сумата, която имаме в първия период по лихвения процент. И по този начин изчислихме лихвата.
Тя се начисли спрямо сумата в първия период, а не спрямо сумата в началото. Изкарвам отново K1 пред скоби. Отново използвам Q лихвения множител и получавам, че K2 е равно на K1 по Q. Сега обаче знам, че K1 е равно на K0 по Q и спокойно мога да го заместя ето тук. Така получавам K0 по Q, това дойде от ето тази част, по Q, което си го имах тук в самата формула и стана, че K2 е равно на K0 по Q на квадрат. Сега разписвам и за третия период. K3 е равно на K2 плюс K2 по P върху 100. Изкарвам K2 пред скоби, използвам лихвения множител тук, за да изглежда по-добре формулата. И сега K2 е тук отново, то е равно на K0 по Q на квадрат. Използвам тази част и замествам тук K2. И става K0 по Q на квадрат по Q е равно на K0 по Q на трета. Гледаме колко готино се получава. K1 е равно на K0 по Q на първа степен. K2 е равно на K0 по Q на втора степен. K3 е равно на K0 по Q на трета степен. За K4, каква изненада, ще бъде K0 по Q на четвърта степен. И така успяхме да изведем формулата, с която ще получаваме сумата след някой от периодите при сложна лихва. Kn в общия случай е равен на K0, първоначалния капитал, по лихвения множител на степен периодите, които имаме. Q си е лихвения множител и той е равен на 1 плюс P върху 100, така че можем да го разпишем и по ето този начин. Тази формула е много ценна и с нея ще решаваме много лесно задачите. И ако се питате сега, добре, какво общо има тази сложна лихва с прогресиите, които учим до момента, вижте, като подредим така сумите, които се получават в края на различните периоди, K0 ето от тук, K1 е равно на K0 по Q, K2 е равно на K0 по Q на квадрат, K3 е равно на K0 по Q на трета и така нататък. Това е една геометрична прогресия, където частното е Q. За да получим втория член от прогресията, трябва да умножим K0 по Q. Третия член получаваме като умножим втория член по Q и така нататък. И отново виждате, че тези прогресии, които ги учим, не са просто едни такива измишлетини, които просто трябва да ги учим, защото е дадено в учебника по математика. Ами това са вече неща от истинския живот, където много скоро ще се сблъскате с тях и трябва да сте подготвени, за да няма такива изпълнения, както на Пеньо му се случват. Та преди да решим няколко много важни задачи, нека да обобщим само. За сложна лихва говорим, когато имаме лихва, която се изплаща, когато в края на всеки лихвен период се прибавя към основния капитал и се олихвява заедно с него в края на следващия период. В края на всеки лихвен период, както го видяхме в края на всяка година горе в примера, прибавяме лихвата към основния капитал и след това, като смятаме наново лихвата за следващия период, улихвяваме тази общата сума, а не първоначалния капитал. Това е сложна лихва, но всъщност нищо сложно няма. Първа задача. Сумата 200 лева е вложена в банка със сложна лихва 3,5%. На колко лева ще нарасне тази сума след 12 години? Да разгадаем сега условието. Първоначалният капитал е 200 лева. Сложна лихва 3,5%. P е равно на 3,5. Тук приемаме, че лихвата е годишна и тъй като имаме 12 години, ще имаме 12 периода. Използваме формулата, която получихме преди малко. Трябва да сметнем Kn, където n ни е 12. Първо за по-лесни сметки нека да изчислим лихвения множител. Той е равен на 1 плюс P върху 100. Получаваме 1,035. Вече имаме всичко и заместваме просто във формулата. K12 е равно на първоначалния капитал по лихвения множител на 12 степен. Варим калкулатора, смятаме и получаваме ето това. След 12 години 200 лева, която сме вложили при 3,5% сложна годишна лихва, ще са набъбнали на 302 лева и стотинки. Типична задача, в която ни е дадена първоначалната сума,
лихвения процент и периодите и трябва да сметнем сумата в края на еди си кой период. Много често ще ви се пада това нещо. Ако не ви се падне това, то ще трябва да решавате следната задача. Каква сума трябва сега родителите ти да внесат в банка, която плаща годишно 4% сложна лихва, за да може ти да имаш 20 000 лева след 10 години? Рех, че далавера. Каква сума сега родителите трябва да внесат, за да сме го докарали до 20 000 лева след 10 години? Какво ни е дадено? P е равно на 4% сложна годишна лихва, 10 години и годишна лихва, т.е. ще имаме 10 периода. В края на 10-тия период сумата трябва да е станала 20 000 лева. Търсим първоначалния капитал, който родителите трябва да внесат в банката. Отново се използваме тази формула и сега нека да сметнем лихвения множител. 1 плюс 4 върху 100, 1,04. Заместваме сега с даденото, 20 000 лева са равни на К0 по лихвения множител на 10-та степен. Разделям 20 000 на лихвения множител на степен 10 и получавам 13 514 лева. Това е сумата, която ако днес вашите родители вложат при тези условия, след 10 години те ще станат 20 000 лева. Това е втория тип задача, която може да ви се падне на изпитване, контролно и какво ли още не. Дадена ви е крайната сума, лихвения процент, лихвения период, да намерим първоначалния капитал. Ако нито първа, нито втора задача ви се падне, то ще ви се падне ето това. Сумата 400 лева се увеличава за 15 години с 270 лева. Какъв е лихвеният процент? Пак отново да разгадаем какво ни е дадено. Сумата 400 лева се увеличава, т.е. това ни е началния капитал. Търсим лихвеният процент, не го знаем, но отново приемаме, че е годишен. Имаме 15 години, така че ще имаме 15 периода. Сумата в края на тези 15 години се е увеличила с 270 лева, т.е. К15 е равно на 400, първоначалния капитал, плюс 270 лева, 670 лева. Винаги си ползваме познатата формула, никаква изненада до тук. Заместваме с даденото 670 го тук, К0 ни е 400, търсим частното, което е повдигнато на степен 15. Разделям 670 на 400 и получавам, че Q на степен 15 е 1,675. Всъщност Q е равно на 1 плюс P върху 100, така че търсим крайна сметка P и по-добре вече да използвам 1 плюс P върху 100 на степен 15 вместо Q. Та 1,675 е равно на 1 плюс P върху 100 на 15 степен. От тук сега, за да намеря какво се случва в скобите, трябва да премахна тази 15 степен. Тоест ще използвам корен 15 и в лявата част имам корен 15 от 1,675, в дясно, ето това, виждаме го. Корен 15 пада с 15 степен. Това като го сметна с калкулатора, получавам следното. 1,035 в ляво е равно на 1 плюс P върху 100. Вече е лесно, смятам и получавам, че лихвеният процент е 3,5%. Супер типична задача, всъщност и трите бяха много типични и със сигурност ще ви се пада една от трите. Или ще търсите крайната сума, или ще търсите началния капитал, или ще търсите лихвения процент. Най-много някъде и да ви попитат за броя периоди, които имате, но това са типичните задачи. Мисля, че сте супер подготвени на тази сложна лихва, разгадахме тук ситуацията, видяхме логиката зад нея и пак казвам, това са умения, които ще ви помогнат в живота за напред, защото голяма част от вас ще станат велики бизнесмени и ще смятате пари всеки ден.